Причината, поради която посещавам детските градини, е да дам една насока на децата как трябва да се държат, когато срещнат едно куче. Независимо дали е в техния дом, в парка или на улицата, по какъв начин да реагират, ако някое куче тръгне да ги лае, да ги напада, лежи в тревата или съответно ако играят с топка, какво трябва да направят, за да не предизвикат агресия, а съответно да успокоят самото животно. В крайна сметка не е ли най-важното нещо как се възпитава едно куче? Едва ли кучетата по природа са агресивни? Не смятам, че са агресивни, но в случая не може да кажем само, че едно куче може да бъде възпитано или не, поради причината, че сме заобиколени с отново кучета, които са безпризорни. Те не са възпитани, но ние самите трябва да бъдем възпитани и да знаем как да реагираме и какво да правим, когато срещнем това животно, за да не предизвикаме агресия в него. Много беше впечатляващо това, което се случи тук. Имаше едно момченце, което госпожата каза, че отказва да говори, а той дойде при теб, започна да казва команди. Много е впечатляващо. Терапията с кучета се казва канитерапия и е доста разпространена извън България, естествено. В случая, без да искам дори, се получи терапевтична процедура с това момченце. Благодарение на кучето и контакта с него, детето днес разговаря дори и с децата от групата. Своята роля изигра, разбира се, кучето. Мистър Джагър. Който получи и подарък. Да. И той получи подарък, и аз получих подарък, а всъщност най-красивото нещо е отношението на децата и радостта в очите им, когато ние се появим.